back from the dead. Здравейте хора, нещо играем League of Legends с Цуки, който много бучи, не малко, ама какво да го правя? Махай се оттам, бе. Толкова кръв ми взе, край. Ще умирам. Айде спирам го. Да. Хора, аз бях играл още една игра, ама с Цуки, ама той нещо му стана с Acer Predator, с Intel Core i7, да, нали така Цуки. И трябва да снимам, с това качвам този клип. Тук ще му убие. Не, ти не да виж. Аз ще върна. Ай, няма сега после. Го бе. Красавец, то красавец ще му убил. Помагай, бе. Беги, бе. Мога си добавя. Стефан Петков, така че е българин. Българин, юначин. Българин. Хора, стана добрите, ама аз ги бием. Айде тук ти ще го пръснеш, бе, пръснеш го, бе. Какво правиш? Махни се. Абе, трябваше го дадеш неговия кил, бе. Така. Абе, върни се да бах, айде, изчези, махай се. Махай се, че умреш, бе, махай се. Махай се, бе. Аре, мой. Как се махна. Абе, няма да му да ти отличи. Колко плюс. Той ще ни хвърли онова, у нас топка. Към. Браво, браво. GG. Чака, че ми взима кръв. Го прави. Аз имам 2 кило и 2 асистенти, не? Да. Да, види. Не умиране имаш? Не. Брат. Вие, ако беше 10-та минута, поне можеха да им вземе кулата, как сме така, ама... Сега нямаме много неща. Се вземам по 31 кръв. Ако 3... Аз имам как не бия. Махай се. Да, убивай. Бий кулата. Охо. На половината. Бягай. Бях готов да ти дам кръв. Ето, щица. Хубавеца. Аз се киря тук от красите. Той ма знае къде се, мама. Как изгледа? То ще ме бие. Дай, убий го, заради мен. Браво! Дед. Какво? Ще върна я. А? Ще върна я. Аз съм той ма бил. Да, бе, знам. Ти викаш се върна аз. Защото ти си при базата. Двама са ни при... Не е проблем. Аз имам почти 100 билити бала, затова го бия така.
Още от сега. Ех, тази нашата сърва така ще удари. Да, жалко щяхме глупа. Имам 23 абили. Те нямаме много фенове тук да искат да играят с нас, да ги бием. Те си като не знам, какво си мислят, че ще ме убият ли? Те си мислят, че ще ме убият. Как ми да вода? Да, аз ще ги спредам. Това сме тъвък към моби. Ще не мога да. Дай, върни се. Дай, айде, натискай ме бърз, дай. Абе, дай само да не те удари. Ех. Тя нашите да не са фукат двамата? Няма. Те с нашите май са фукат двамата, или? Не. Как се... Не, ох. Като да кажем, провален епизод, провален тип. То. Браво. Не, да не тръгна. Аз не тръгна. Да го убия тръгнах. Ех, не мога за жар. Маля на колко малко кръв. Ти имаш 57 ниво, браво! Он жив. Аз ще да храстите, ти го примами. Ма от тази страна минали, от тук към храст и тръгвай насам. Мини до него и да те гони. Така. Тръгма да те гони, ти казвам напред. Айде. Ето ме уби. Браво. Аз нямах толкова мамина, че имам. Ема ни. 6 мога. Аз съм 1-1-4. Аз съм 4-2-1. Не. Да, маче да тук. Тан. Чакай, приятел. Защо беше напълно кръв и аз съм на малко, те ми бяга. Аз ще дойда тук малко се зарев. Няма се връща. Няма ти внимавай все пак. Давай, тръгни да гледаш. Да подгоня, ще го спра. Така. Годни ли те някак? Не. Бит малко. Ай сега вече по-ти ги. Да. Много се тъпят. Бро. Май си тъп. Не убих ли я ли нас? Не. Да, не съм убих. Не си бе, аз съм го убил аз. Нещо, когато беше на много кръв го убихме, по този на малко не можахме. Мило. По-мило, аз имам 103 от табилите. Имам 83. Не, ще атака. Дай къде. Кой ще кара влака? Стефан Дебелака. Няма да мога да го стигна. Значи имам всичко. Питай има какво нямам.
кара такива гръб. Ето го. Аз има. Там има древни, за кого, защото аз. И малко беше авката. Пак като те хора, не. Добре, по-добре си я тук. Бах. Добре. Не можа да бе, не? Не, ходим. Когато му не взем пути, как няма да я взем? Ти са ми чуваш какво приказваш? Охо, кой я взе? Аз ме няма колкото повече хора бием, толкова повече пари ми дава нещо такова. При малко като играх ми даваше по 50. Като я вземах, па сега 100 ми дава. Гледах малко такова само. Виж, гледай като малко... Дойде взем бургери от самата окуса. Не, много малко кръв. Малко кръв. Де. Елата скри тук в кръвите. Чакай. Явно свет. Не. Страшно. Той дойде. Трябваше си бягам, не да помагам на уна. Аз си исках. Това е тъпачка. Ти съм чакаш 15 секунди, армор. Добре. Аз имам 115 армор и 103. Едно за 1100 монети ми дава 30 армор, за едно 1000 ми дава 40. Знам. И аз взех това от 1100. Аз имам 86 армор. Казвате, не би само 1000 това, не 1200. Има едно от 1100 дава 30, едно от 1000 дето дава 40. Взех това. Колко хелс има, да? На кръв ли? Да. 934. 1029. Виж какво си купила так спит, какво ми правиш? Айде. Аз имам всичко без спит. Около с трима малки бием много. Здрастите! Майко! Главно на пул! Нямам какво да си дам кръвче. Ого, си го бият. Дай го дори. Браво, бе! Само убия, там няма нищо. Бати им 7 асистенти. 4-2-7. Аз съм 7-5-4. Аре, де. Жичи. Она тъпачка, що не е там долу. Да помагам ми, защото тук при нас. У нас е 4 и да скочат, не е проблем. Аз се кирах на мобили. Бей! Малко армия. Аз 130 армия после... Аз имам 86 мани и двама си тук, какво да правя, да бягам? Да. Малко много бързо. Не е бърз, така ми изглежда. Как му убих Триаса? Ако имах 1 милион армор, нямаше да му убил. 1 милиард с кръв. Да не се откриха някъде. Не, най-търваха на към сега. Колко малки има тия, бау! И ще ги пукам тия.
Мога да ти само по един път, не по 100 пъти. Махни се, бе, човек, мога ще взима добре. Те ще убият тях. Бре, дума. Махни се, махни се. Пах! Не беше затворил. Бре. Двама ме ударих, иначе 4. Какъв е живот? Ай, чакай някакво. Не ги имаш. Някой аз поем го гледам. Да си направя ли unboxing на клавиатурата и мишката. Качи ми това клипче там некъде в някаква страница. Ако трябва Серхио Рамос там и също. Стига, че тук съм го добавил и печелиме милиони хиляди левове. Бъзика. Дълго печеляхме по 1 лев на месец. Ако печелим по 1 лев на месец, го делиме. Нали така? Да няма сърдици. Тук двама ли са за един? Един, дай. Не, мога да бе. Ама аз пак мога сто. Там вече не мога да е това. Ама аз няма да мога. Ето ти ще затичаш до него. Чакай, не им давай да тегле толкова чоня там. После като се малко. Коня там. Не мога уби. Не като се малко, хръвката ми смисъл. Его. Дим. Храстите, ла. Я че му уби. Май, бягам. Двама, 4, бин! Двама не може да. Аре, смотрим, айде! Взехме по 237 кръв, ама. Айде да отивам да ме бият. Резултатът не е много хубав, ама... Колко? 7-8-4. И моя е 4-5-8. 7-8 гимнастика. Прави ли така? Тя па там. Тя... Съм тренирал бих много. Вената тия, какво се оплакват, ти взимат малко пари, аз като не взимам. По-мъм първо аз да ги качвам за пари. Нали такава? Не. Да, аз ви казвам тук да взимам по 1 милиард лева на месец, там, тук, ала-бала. Чакай ме да не точи от трафиките ти. Няма, те са тем. Трябва това набързо, колко имам да ги взем. Да, че те идват, чакам. Ами колко малки, я виж какво става сега. Да. Мона. Дай, бързо. Бързо. Раз, даже и 100 кръв не взема. Да вземам по 93 на това. Аз някъде, я с толкова. Да. 111 вече. Дай, дойте да се тълтат. Напокръв. Шит. Фак. Ей, айде помаш. Супер. Браво. Аз някакъв ме казвам. Дадох стръв. Аз ти дадох, аз хелт. Ма не щитни хелт. Изко ти дадох, да, ама.
Аре, давайте да вземем дискусия. Има хубав. Мали, той ми спока. Мали, той има 438 ability power. Майко. Ето яко. Само това си купува човек. Съм 5-6-9. Окей, ще купувам 10 секунди, 20 минути за 7 секунди. Колко секунди ти остава? 3, 2, 1. Айде, да. Сега съм. Ама не мога да си бавя, не. Не си купа нещо, нямам пари. Ами, купувай си докато си загинал. Ма нямам пари. Ама не ме интересува. Мен? В България. Ще ме нема. Да. Мале, в центъра. Ами, в центъра са цитират. Ема ние ще ги вземем. Тая пускай си спринт, ей. Тук знаеш, че имам. Майко, гледай. 4 човек. Не виждам. Ба! Поне при нас вече ни пуска големи. Ти часа ние сме. Пак къде сме. А ние, кулата сме не почнали. Мога да я вземем докато ние там ни бият, ако не се връщат де. Да, убивай ги. Ай, то големи много бавен, бе. На 325 атаки, атаки. 325 атаки. Фирма. Дай. Ета. Ще разбим кус. Браво, биваш. Майна колко малко. На колко малко? Да, ще взем. Бати, що уби? Абе, за какво ме убия, бе? Защото... Не знам. Няма нищо, не сме взели поне една. Ти там ни дефли, ако не... Бе, те ти са много смотани другите. Гледай, какво ги правим тук, ама бама пътен. Добре, че не си ни взели от тях. Гледай, при нас една кола не са ни взели. Една. А пък тук в средата 3. Ти да стоиш тук. А пази, че е зле много. Да, какво скупя? Ясно. Да. Добре, къде тръгнава. Тук оня големи. 109 лева ще го пръснем, човек. Само че има много кръв. Почти 2000. Оня малки, той. 2000 вече има тук. Оня малки и той тук. Мани, той има 472 ability power, оня малки. Гледай, ти му привика малките, бе. Майко! Само така... Смотани арти, само така... Как няма спорен, леле. Ти добре през центъра сега, но... Сега толкова да го убият. Те почнах ход, супер! Уникални! Те ще вземат, бе! Гледай, ще вземат! Вземате, да, айде, дай да бием кристал. Супер! Пускам всичко, нарочно. Да, това е така, на базата. Вземам, буд. Само да не ми убийство. Да, ти бил кристал с него. Да, защото май го убийство. Те там. Убивам! Айде! На кристал кръв. Знаеш така. Майко. Те няма как ни вземате. Не знам. Още не са ни почнали кулата. Добре. Зависи от нас. Къде тръгнаха плово? Майко, много са стъпили. Кой ще защита? Гледай то. Там само трима ще го пръснат, само иди. Гледай, какво прави. Върни се, бе. Аз им пиша защита. Ма не, той ме мъри. Ай, сокаве го. Вместо да върни направо пият кристал. Ай, дай. Ако то не го убие, няма го убие. Няма как. Той му дадеха много. Той има 1000 кръв. Той се спълнява.
Без малко от мен. Мишки в действие. Ето просто е това. Хора, аз ще му става с интернета. Ще трябва сам да избия. Ага. No. Нещо му става, ама май може да играе само нещо с скайп. Проблем. Няма нещо. Може то да играе. Бах. Как му става? Бе? Ето. Пак ще ги бием. Надявам се. Може да се предадат. Ще е най-добре да се предадат. Какво тихо без него? Your team has destroyed a turret. Going. Ого, те отива в средата. Супер, супер. Хайде туки. Хайде туки. На купона да похарчим. Не! Това най-силният пък имам защита, бе. Се засрамят малко. We can do this. An ally has been slain. Боже, да няма да ги бием, бе. Going. An ally has been slain. Май, вижда за какво си пъсна. Така бяхме и оня малки, като бием тя. Ази тя ще не бяга. Те моля ти се да ги убием, малата ни гръб.
team has destroyed an inhibitor. Shut down. Mami, dawaj, Cuki. Mami tak main lihat. Udah itu sampai tes ya. Iya sih cuma. Не знам, тук сега има ли някой, няма ли? Точно не знам с хаки не видя. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Майко. Абе, как ще го убие така, бе? Бе, то само хак, бе, не знам, може да хак, не знам. Хипче стана около 50 гигабайта, най-малко. We can do this. Stay positive. Как бы? Толкова попази. Your inhibitor is respawning soon. An enemy has been slain. Хайде, бацаки! Защо спокойно, бре? Няма нищо. И не, ще ни бият. О, супер. I love it when a plan comes together. The enemy's inhibitor is respawning soon. Enemy rampage.
to it. Lighting away.